е най-красива? Аз. Хора, на живо е по-хубав, отколкото може да си представите. Имам специално отношение към Перник от ден едно вече, да знаеш. Така ли? Да. О, шеф. Хубав мъж с диплома за готвач. Много е красив. Като гръцки бог даже. Шеф Ангелов днес сготвих за вас шницел по-виенски с картофи по мой вкус. На някой прилича ли му на ризото това? Не, соте. Пълен абсурд. Те ли е срам, лекче? What the f***? Out! Що си издани?